Повече от 2 години Еро Романов е принуден да плаща от джоба си за поддръжка на служебния автомобил. Шофьорът от дневния център за деца и възрастни с увреждания, Звънче, потърси за съдействие редакцията на Отзвук след десетки неуспешни опити да се справи с проблемите на работното си място. В един момент ми каза, взимаш кофа, спираш да миеш буса на мивка, взимаш кофата и с кофата почваш да миеш. Няма да ти плащаме, това е. И съм принуден от джоба си да си мия буса. А това, че е мила с кофа, и какво толкова стана? При положение, че един човек, на който му плащате заплата, и той няма друга работа в момента, никой няма да се изгърби да с една кофа да поизмия автобуса. Та и предишните шофьори така са държал. Нито съм ме нагорбил, нали ви казвам, нито съм ме засегнал с нещо. Клеветима. Източил съм гориво, не знам какво, не знам що, в общината, кмета, секретара. На този етап госпожа Гайдарова намира начин да се справи, но според мен трябва да търси, да взима радикални мерки. Смея да твърдя, че е един от най-отговорните директори. Психически тормоз. Най-редовно. Не само с мен и с миналите шофьори. Така е. И с персонала. Дели ги тук на етническа основа. Помаци, българи, не знам какво. И така. Страх да няма и докъде. Директорът Радина Гайдарова отказа да застане пред камерата, но обясни, че Романов не е от хората, които изпълняват съвестно задълженията си, заради което е получавал и наказания. С шофьора съм говорил няколко пъти, той е предупреждаван. Този човек нарушава трудовата дисциплина многократно. В случая е било демонстрация, защото знам, че този микробус не е толкова хигиенизиран, колкото би трябвало да бъде. Както виждате, бурчето е чисто, не съм го мил от 2-3 дена, да кажете специално за вас, нещо съм го измил. На мен е приятно и при мен да ме е чистичко и вътре да е чистичко на децата. На въпрос дали ще бъде потърсена отговорност от шофьора заради оплакването си, секретарят на община Смолян отговори така. Това не е нейна работа. Аз се посъветвах да го направи на секундата. Защото е недопустимо, когато работиш с деца с увреждания, някой в екипа ти да си прави каквото си иска.